искам да питам брата, така да чуят и всички уния, които вярваме и уния, които не вярваме, да чуят защо днес ни е довел тук, за да вземе това водно кръщение. Защото много хора искат да участват, а не сме сигурни дали осъзнават това, което искат да направят. Защо искаш, Найчо, да вземеш днеска водно кръщение? Бог да те благослови. Затова искам да ти прочета едно слово на кратко. Се намира в Матей 3 глава. В онези дни дойде Йоан Кръстител и проповядваше в юдейската пустиня, като казваше: покайте се, понеже наближи небесното царство. Защото този беше, за когото се е говорило чрез пророк Исаия. Глас на един, който вика в пустинята: пригответе пътя на Господа. Прави направете пътеките за него. А този Йоан носеше облекло от камилска козена и кожен пояс около кръста си, а храната му беше акридии и див мед. А като видя Йоан, че мнозина от фарисеите и садукеите идваха да се кръстят от него, им каза: рожби ехидни, кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Затова принасяйте плодове, достойни за покаяние. Господ ни учи в тази история, че ние трябва да се кръщаваме, за да направим един смъртен акт. Да умрат старите ни навици като човеци. Ако някой до днес е лагал като брата, не казвам, че е лагал, но ако е живял като светски човек, тук да умрат старите навици и да се новороди нов духовен човек. Затова сега ще се помолим и ще влезем да извършим това, което Бог иска от всеки един от нас. Татко Небесни, ние заставаме пред Те, Божи, и Те молим за нашия брат, Господи. Нека наистина тая река да не умие греховете му, но кръвта, която се проля на Голгота заради нас, кръвта на святия Исус Христос, тя да дойде върху него и да умие греховете му, Боже, и да го издигнеш пред себе си и да го направиш работник на нивата си, Боже. Нека, Господи, да вложиш святия си дух в него, да сее семето, Господи, което Ти ни даваш от небето, Господи. Моля Те, Господи, в името на святия Исус, да му дадеш силици, да Те следва, Господи, и да бди внимателно над Словото, Татко Небесни. Понеже вярваме в това, което изповядваме пред Теб, Ти благодарим и Ти отдаваме цялата чест и хвала от сега и до века. Амин, Татко Небесни. Братчето ми да те пази. Исус в ръката. Амин. Амин.